Представям ви музикална бебешка играчка. Всичко в едно за забавление и развитие. Тази интерактивна играчка ще осигури едновременно забавление и обучение. Има удобни дръжки за носене, броеници, огледалце, забавни колелца, магически проектори, дъска за писане и рисуване и пиано. И забавни звуци. Също така ще помогне на вашето дете да изучава животните.